Здравейте! Сега ще погледнем подаръците от Вилето Делчо. Страшни подаръци от Converse и от най-добрия дизайнер Вилето. Нямам никакви забележки. Просто уникални са. С българското знаме, с герба. Ето и другия чиф, където за един мой приятел, Георги Манделов. Ето и тениската. Bulgarian Power. Така, за мене. Тази тениска за моята съпруга Елица. Bulgarian Power, винаги включена. Винаги на ОН. И на малкия шампион. Нова Самуил Станоев Табаков. Един малък шампион. Винаги хепи, винаги силен. Това са подаръци от най-добрият дизайнер Виолета Велчева. Страшно много ми харесват, много ти благодаря. Това е сайта, в който може всеки един от вас да си поръча, когато има желаещи, а те желаещите ще бъдат много. Защото такива кецове няма никъде. Беше ми приятно и благодаря още един път за подаръците.